Така, и дойде момента да разкажем малко повече за нашата история. Да. Заповядай, Благо. Преди 21 години за първ път влезна в нашия офис, който всъщност не беше офиса на BG Service, беше чужд офис, в който ние имахме само една стая. Носех си един пластмасов стол и единствената останала мебелировка беше 2 бюра и едно пиано. Това пиано така и не успяхме да го използваме, защото никой от нас все още не може да свири на пиано. За сметка на това си имахме една порцеланова чаша, която съдържаше всички аварии на нашата могъща корпорация. Така е, можеше лесно да видиш колко си спечелил, колко си загубил, пък самата чашка не беше много голяма. След няколко години на първоначален младежки ентусиазъм стигнахме до момента, до когато станахме сериозни бизнесмени и решихме, че за нашата фирма е добре да внедрява чужди софтуерни решения, за да получи клиента ни най-доброто, което може да се постигне на нашия пазар. Тази задача неминуемо включваше момент, в който клиента, след като започне да работи с дадена система, каже: аз искам тук по малко по-различен начин да върват нещата. И когато отидохме при отсрещната компания, казахме: дайте да променим начин, по който работи вашата система. Отговорът беше: не може. Така беше, защото програмистите имат сериозно виждане за собствения си продукт и когато трябваше клиента да направи промени или да въведе подобрения, това за тях беше сложна задача и те не искаха да го изпълнят. Седейки между чекъл на ковалнята, стигнахме до брилянтната идея ние да направим собствен бизнес софтуер, който да може да се адаптира към всеки един клиент и неговите бизнес потребности. Който първоначално рехме Number Taker, защото всъщност първото нещо, което прави системата, е да може да раздава номера на документите, които създават. Защо не се казва Number Giver, още не мога да си го обясня. Впоследствие осъзнахме, че софтуер дава възможност на фирмите да могат да прегледат от един процес даден документ, кой кога го е коригирал, кога го е създавал, какво е направил той и обратното да могат да погледнат назад, да дръпнат назад и да видят всички, примерно целият си финансов резултат за последните 3 години. И затова решихме да наречем нашия софтуер nZoom. Името му летна много добре и ето сега, толкова години по-късно, все още с това име успяваме да разкажем много в кратко колко мощен инструмент е този софтуер. Само че след толкова време на разработки той вече е цяла платформа. Има множество различни бизнес процеси и всякакви възможности, които ще се радваме да ви покажем в удобно за вас време и място и да получим повече информация за това как вашия бизнес може да стане по-успешен.